Bună seara, așa? Da, LZ din 150 Victor Lima, Tukigre, Kolga, Tribor instrument. Добър вечер, Крал Гошо, 5-9, много добре сигнал. Când dai un rachiu? Един ракията, când dai, over? Еди, чакай, аз да не съм крадец, какво съм крал? Нищо не съм крал. Сега, окей, Еди, знаете мите, игри контре, браво, разе, Йозет, 1-5-0, Виктор Лима. Pentru tine 5-9, numele meu este Goșo. Da, Goșo, când dai un rachiu, over? Okay, but you know, in Romania, I know only a few words to make a simple QSO. Okay, thanks very much. It will be a special QSO. Information you can find on qz.com, over. Yes, Roger, any diploma, any award, over? No diploma, this time only special QSO count. Защо бе? Айде даме диплома, бе. Ами диплома, не са да работят други. Няколко пъти опитах Стара Загора и ме издъниха и вече няма дипломи, само и картички. Да, окей, next time you give един ракия, две ракия. Айде довиждане, лека нощ, Гошо. LZ 150 Виктор Лима, Y Колга 3, Борис Ромен. Довиждане, лека нощ, Гошо. Ако има казалък, не една-две, направо 3. Да, vorbim. Haide, довиждане. Довиждане, 73, Пекорън. Пекорън 73.